Кой не знае Арнолд? Кой не е чувал за него? Пичове, днес ще направя тренировката на Арнолд Шварценегер за гърди, като съм подбрал любимите му упражнения. Тренировката е брутална, наистина, и много ефективна. Така че останете до края на видеото, абонирайте се, ако не сте го направили, напълно безплатно е. Споделете видеото с приятели и приятно гледане ви пожелавам. Започваме с първото упражнение. Избутване на лост от лежанка с ултра широк хват. Ултра широк хват имам предвид доста по-широко, отколкото по принцип хората правят лежанка. Като по този начин и самата логика на Арнолд е, че така изкарва трицепсът от самото упражнение, като не избутва щангата до край. Стречингът надолу е пълен, но при избутване не заключваме лактите. По този начин, отново повтарям, няма да натоварваме трицепса. На всяка една серия слагаме по-голям товар и по-голям товар, докато не направим общо 5 работни серии. Може би това няма да е перфектното упражнение за хора, които имат проблеми с раменете, но пробвайте, със сигурност ще има ефект върху гърдите ви това упражнение. Между другото, аз преди почти винаги правих лежанката по този начин, явно някакси интуитивно ми е идвал да я правя по този начин, като при мен по-широкия хват помага за самото разширяване на гърдата на страни. Уникално упражнението и преминаваме към второто. Incline Bench Press за горни гърди. Като тук интересно е между другото да кажем и бат Ерни какво казва по въпроса за наклонената лежанка. Сменяйте ъгъл. Може да правим с ъгъл 30 градуса, 45 градуса, дори и до 60 градуса. Важно е да разнообразяваме ъгъл, за да може горната гърда под различни ъгли да се натовари и така да изградим по-масивна и добре оформена гърда. Тук сериите отново са 5, като пак на всяка серия товарим повече и повече щангата, докато не стигнем някаква оптимална тежест, на която да правим между 8 и 10 повторения. Миналият път аз я направих на доста по-висок наклон, може би около 60 градуса, преди това беше на 30, затова днес се спрях на ъгъл от 45 градуса, класическо. Тук вече си имаме почти пълен обхват на движение, като пак не заключваме лактите в горната част на движението. Това е тренировка в стил Арни. И сега ще преминем и към долните гърди. Любимото на бат Арни, кофички, като за да ги направим както него, виждате, изнасяме тялото напред, тазът стои назад, заедно с коленете и краката назад, не ги отпускаме надолу. Така ги е правил той, макар че съм го виждал и различни вариации да вкарва, но най-често по този начин е изпълнял кофичките, като обичал да слага и допълнителна тежест. Аз обаче днес не сложих тежест, направих си ги така или иначе правя максимум по 10 на кофички, като важното е да избутваме само с гърдите. Тук цялото движение да идва от гърдите. И към едно от може би най-любимите на бат Ерни упражнения преминаваме, а именно флайс с дъмбели, макар че той обичал всякакъв вид флайс. Включително и тук казва разнообразявайте наклона, може да го правим хоризонтално, с обратен наклон, главата да е надолу, или пък за горната част, като повдигаме ъгъл под различни ъгли. Като бат Ерни лично при това упражнение обичал много дълбок стречинг надолу, като дори доста е свивал ръцете в лактите, като мен тук на видеото виждате. Дълбок стречинг и той е залагал на по-тежките дъмбели. Много хора, той казва, че много хора го правят това с леко, а не вижда, защо като трябва да се прави с тежко упражнението. И стигаме и до последното упражнение, така наречения на български пуловър. Перфектен завършек за гърдите, като ето Ярни как го е правил, главата виси назад, дъмбела директно го удряме в земята, няма смисъл какво да пазиме пода. Това си е и неговата логика. Удряме в земята, събираме нагоре, докато дъмбелът не дойде над гърдите, хубаво движението да дойде от гърдите. Особено когато е тренирал гръб и гърди, това е било перфектно упражнение за завършване, защото с него натоварваме и правим стречинг и на гърба, и на гърдите.
Но дори и да тренирате само гърди, пак е перфектно упражнение за завършване. И така, това е видеото от мен за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте едно лайкче, абонирайте се и до следващия път.